3 мита за слънцето, които ни вредят. Мит 1. Имам тен, значи съм защитена. Тенът е биологичен отговор на УВ увреждане. Кожата произвежда меланин като защитен механизъм след вече настъпила клетъчна увреда. Мит 2. Слънцето е опасно само на морето през лятото. УВ лъчението действа ежедневно, включително в градска среда и през пролетта. Натрупването му в времето е ключов фактор за развитие на кожни тумори. Мит 3. Щом съм млада, профилактиката може и да почака. Голяма част от УВ увреждането се натрупва още в ранна възраст, а меланом може да се развие и при млади хора. УВ увреждането е кумулативен процес, който често остава невидим с просто око. С Photofinder може да проследим дори минимални промени във времето и да повишим точността на диагностиката. Не вярвайте на митове, а на профилактиката. Запазете час за преглед с Photofinder на специална цена от 100 евро само през месец май. Доведете и ваш близък, който все отлага.